Да има. Благодаря ви. Посрещаме утре, уважаеми зрители, рано сутринта астрономическата пролет, така че се настройваме позитивно. Сега отиваме към една друга тема, която се надявам да ви бъде полезна, уважаеми зрители, особено на тези, които имате малки деца. Влизаме в сезона на ларингитите. Лекарите предупреждават родителите да бъдат внимателни. Какви са техните съвети и колко опасни всъщност са ларингитите? Димитър Иванов ни среща с педиатъра доктор Марио Янакиев. Митко, здравей! Здравейте, може би и тези колебания в температурите, за които стана въпрос преди малко, са една от причините за всичко това, което може да ни се случи, да се случи на нашето здраве. Доктор Янакиев повдигна темата именно за ларингитите, но най-напред да кажем, свършили грипа, пролета идва утре и това означава ли, че можем да сложим хикса вече на зимните заболявания? Добро. Добро утро на всички зрители на Нова. Да, в предишното включване ние говорихме за грипната епидемия и какво ще следва след нея. Казахме, че ще бъде втората вълна на грипа и тя е факт. Парадоксалното е, че втората вълна на грипа се причинява от микс от вируси, където грипа не е толкова важен. Какви вируси? Това са RSV вируси, аденовируси, парагрипни вируси. Не са болни толкова като деца като брой, а по-скоро наблюдаваме повече усложнения. И при малките деца втората вълна на грипа протича под две клинични форми – ларингит и бронхиолит. Какво трябва да знаят родителите, когато се натъкнат на първи симптоми? Какви са те, кои са притеснителните и кога да ви потърсят? Говорим предимно за ларингита. Аз казвам, че ларингита при малките деца протича по-внезапно и по-тежко. Особено при бебетата. И лошото е, че са внезапни. Обикновено това става вечерно време, обикновено става събота, неделя и в най-неподходящо място, например, където сме на почивка. Когато родителите имат затруднен достъп до личния лекар и не знаят как да реагират, дайте да им кажем какво да направят. Точно това смущава родителите, защото те изпадат в паника и още повече се влошава състоянието. Детето се събужда с плач, с трудно вдишване, лайща честа кашлица, дрезгава. На серия кашлица, която много често води до повръщане. На външен вид това е много драматично състояние, но не е толкова тежко. Затова съветвам родителите на малки деца всички да се снабдят с инхалатор. Среден клас не е нужно да бъде скъп и да имат физиологичен разтвор. За да може първата проява на лекаря да бъде инхалация с физиологичен разтвор. Повярвайте ми, ще спести много неприятности на родителите, висени и чакане по спешни отделения, хоспитализация и така нататък. Това достатъчно ли е, за да бъдат преодолени тези симптоми, да мине тази, както я нарекохте и вие, драматична част от нещата и родителите да се успокоят? И не звучи ли все пак страшно превантивно да си държим вкъщи инхалатор? Това е вид медицинско оборудване. То не води ли до по-голямо притеснение? Не. Дори сега вече, ако всички родители се зададат въпроса, всяко второ семейство има инхалатор. Инхалатора не води до привикване. Това е най-големият мит, което се води сред родителите. Целта е първа реакция, да може да омекотим състоянието, да подобрим състоянието на детето. Т.е. след това може да вдигне температура, съответно да дадем антипиретици и след това при по-спокойна обстановка да посетим лекар. Това е много важно в медицината. Какво се случва при посещението на лекаря, ако тези симптоми не отшумят? Стига ли се до по-сериозно лечение, до кортикостероиди, може би до някакви по-сериозни медицински процедури? Така, ларингита при децата има и по-тежка форма при малки деца. Той се казва субхордален ларингит или псевдокруп. При него става отток на лигавицата под гласните струни и тъй като детето е малко, то още по-трудно вдишва и тогава това е спешно състояние. В спешна отделение ще направят съответни инхалации не само с кортикостероиди, може и с адреналин, съответна инжекция ще се постави. И ако трябва, ще бъде хоспитализирано детето. Как да различи родителя първото състояние, което може да овладее вкъщи и състоянието, което вече налага на местата на спешните екипи? Аз ви казах няколко маркера. Малко дете, трудно вдишване. Сега, ако имаме изключително трудно вдишване, това също е показание за спешна, да се извика спешна помощ. Но въпреки всичко, от моя голям опит е,
Тази проява, тази действие на детето да може да се направи инхалация, ще помогне много. Тоест, все пак родителят да не се стресира прекалено много, да опита да овладее състоянието. Да кажем няколко думи за сезонните алергии. Пролетта обикновено това е водещ проблем, особено при по-малки деца, които имат такъв проблем. Какво може да се случи и как може да се реагира в такава ситуация? Така, аз съм от педиатрите, малкото педиатри, където смятам, че толкова алергията не е застъпена при децата, особено дихателната алергия. И въпреки всичко, алергични заболявания се проявяват малко по-късно, края на април, май. Ако говорим за дихателна алергия, най-честата форма на дихателна алергия е бронхиолита, тъй наречения бронхиален спазъм. Нека да уточним пред родителите, че под спазъм разбираме не честа кашлица, а тежко дишане. Тежко вдишване е когато е при ларингит, а тежко издишване с тираж, те много добре познават майката, е при бронхиолит. Така че, когато имаме без температура, без данни за инфекция, тежко издишване, спазъм бронхи, тогава говорим за алергична генеза. Това е. Много родители трябва да си познават децата. Тези, които са склонни да правят бронхиолити, да започнат профилактични схеми. И да се консултират с лекарите. Категорично. Няколко пъти се случва лекарите да дават противоречиви съвети на родителите. Дали да ги търсят, дали да не ги търсят. Вашия съвет какъв е, ако родителите са притеснени достатъчно за детето си? Ние в предишното включване говорихме, че педиатрът е една от най-сложните професии. Тя е психологична, много близка до психиатрията. Целта на педиатрът е да обучи пациента и индивидуално да се отнася към всеки пациент. Да знае този пациент, малко пациентче, към какво е склонно да прави ларингити, бронхити и така нататък. И да го подготви. Така че винаги се отнасяйте към вашия педиатър. Вашия педиатър най-добре знае вашето дете. Благодаря ви много. По-малко пациенти с проблеми ви пожелавам и по-малко проблеми покрай смяната на сезоните. За тези полезни съвети благодарим и на лекаря, който се съгласи да изгрее в нашия ефир. А сега отивам